Мини Марица Изток е най-голямото предприятие в България за добив и преработка на въглища, част от промишления комплекс Марица Изток. Дружеството експлоатира източно-маришкото лигнитно находище с продуктивна площ около 240 квадратни километра и е с определяща значимост за националният енергиен баланс на страната. Повече от половин век дружеството работи за светлината, топлината и икономическия просперитет на България. Основно звено в мините е рудник Трояново 1. Той се намира в средата на басейна и в него се добиват въглища с най-добро качество при най-нисък коефициент на откривка. Тежкото минно оборудване включва роторни и бережни багери, насипообразователи, гумено-лентови транспортьори и задвижващи и обратни станции за тях. Тук се намира най-големият на Балканския полуостров роторен багер RS-4000. Всичко това се управлява в централен диспетчерски пункт при непрекъснат 24-часов режим на работа. Какво се изразява точно работата ви? Същността на работата, значи това е най-голямата система в Марица Изток. Снабдени са съоръженията с датчици, които дават възможност за по-голяма част от авариите да се видят, и за по-бързото отстраняване от съответните компетентни лица. Отговорната работа е поверена на оператор на пулт за управление и свръзка. Той контролира нормалното функциониране на командния пулт, следи показанията на приборите и синхронизира работата. Цялата система показва производството в участъка, претоварването на минното оборудване, настройката на всички системи за управление, автоматично регулиране и защити, блокировките, сигнализациите и контролно-измервателните прибори. Снабдено е и със система за предупреждение. Концентрация, отговорност и професионализъм са основните качества, които трябва да притежава операторът на пулт за управление и свръзка. В неговите ръце са поверени както целият производствен процес, така и опазването, живота и здравето на работниците. Разбирам, че вие първа виждате аварии. Да, ето, ако искате да ви дам пример. Ето, примерно на 304-та, всяка една авария тук излиза. И след като я видя, вече успявам да насоча съответно механошлосера и елшлосера, за да могат да вземат по-бързо отстраняване на аварията. Сред основните задължения на оператора на пулт за управление и свръзка е да познава конструкцията и действието на основните възели на гумено-лентовите транспортьори, да знае видовете система за свръзка и сигнализация, прилагани в поточните системи и видовете подавани сигнали, както и да пуска системата от транспортьори, багери и насипообразователи в режим дистанционно управление. Той трябва да привежда системата от дистанционно към местно управление, да подава звукова и светлинна сигнализация, радио и телефонна връзка с работните места в системата и с инженерите минен и енергиен диспетчер. Заемащия длъжността оповестява машинистите за предстоящите работи, за начина на пускане или спиране на системата, изисква от тях да извършат съответните действия и проверки за съответният вид работи. Антонета Желязкова работи това вече 15 години. Споделя, че работата й достави удоволствие, макар и доста динамична. Воденето на минните работи и ритмичността на добива на въглища са немислими без нея. Аварии на редуктор, авария на двигател, роторен пускател, напреженията. Това са табличка, която отчита температурата на барабаните на съответна станция, на звиваща станция и на обратна станция. На ден колко аварии ви се налага да отстранявате като диспетчер? Аз авариите не ги отстранявам аз. Ами, вечно.
Ето с нощи, това са авариите, които са имали с нощи. Да разбирам ли, че в професията ви трябва да учите ви винаги да са на четири, да кажа? Задължително. Операторът изяснява причините за внезапни спирания на системата чрез запитвания на колегите си и информира за това началник смяната и диспетчерите. При получен сигнал за опасност, застрашаваща човешки живот или механично увреждане на машините и съоръженията, незабавно служителят изключва системата. Операторът трябва да координира и синхронизира работата на системата от транспортьори, багери и насипообразователи, да спазва трудовата и технологична дисциплина в участъка и условията за безопасност на работа. Той участва в организираните или финансираните от дружеството форми на обучение за поддържане и повишаване на професионалната си квалификация, за подобряване на уменията, както и полага усилия за повишаване на квалификационното си равнище в съответствие с характера на изпълняваната длъжност. Професионализмът на жените в този мъжки отрасъл на енергетиката е безспорен, смятат ръководителите на Мини Марица Изток. Дамите се справят блестящо с работата си, въпреки че работят в предимно мъжка среда. Ето, примерно на 13.01 отчита температурите на двигатели, на редуктори, и ако на време се види, че температурата се качва и така нататък, за което се съобщи на компетентното лице, на механошлосъра, нали, или на елшлосъра, могат да се вземат мерки и да не се стигне до по-сериозни аварии. Какво би коствала една ваша грешка? Може да доведе до авария, а което е по-лошо, една моя грешка, което се надявам никога да не се случва, може да доведе до нараняване на човек, дори до най-лошото. Защото ако някой работи и забравя или не знам, може да стигне до най-лошото. За поддържане и усъвършенстване на знанията и уменията на техническия персонал, работодателите създават условия за непрекъснато професионално обучение, повишаване на квалификацията и преквалификация. Какво се случва, ако примерно спре тока и цялата тази система изключи? Има ли резервен вариант? Тук ние се захранваме от два извода. При спирането на един извод, другия се включва автоматично. Ако спре тока на цяло, няма да имам видимост върху системата. Ако системата не само тук в диспетчерския пункт спре, а ако спре по цялата система, тя ще се спре и системата. Просто няма да имам наблюдение. И развъртането на системата трябва да стане, не може да стане от диспетчерския пункт, трябва да се стане развъртането от станциите с блокировка. Харесва ли ви професия? Да. За жена в родника, да.